Здравейте! Представям ви едно дистанционно, универсално, което работи с абсолютно всички модели LED и LCD телевизори с марката Skyward. Инфраред дистанционно е, т.е. не може да работи като дистанционно с гласова функция. За да работи коректно и пълноценно, дистанционното има 7 режима на настройки. Режимите се настройват по следния начин. При подставени батерии, насочено към телевизора дистанционното, натискаме бутона Power. Без да го пущаме, натискаме бутона 0. Освобождаваме и пробваме дали дистанционното изпълнява абсолютно всички функции. Ако не изпълнява това, което е необходимо, натискаме пак Power и бутон 1. Пущаме. В следващия режим е Power бутон 2, Power бутон 3, Power бутон 4, Power бутон 5 и Power бутон 6. Тоест, с един от вариантите Power 0, 1, 2, 3, 4, 5 и 6, това дистанционно ще работи на 100% с вашия телевизор. Ако не изпълнява абсолютно всичко, пробвате друг вариант. Един от 7-те ще бъде пълноценен. Има вариант някой от режимите да работи само на половината, не на 100%. Това дистанционно е много красиво, много добра изработка, много качествено, с меки и много качествени бутони. Има една особеност при него, която трябва да се спазва. Подмяната на батериите е малко по-особено, не като на всички дистанционни. На дъното има един бутон. Този бутон трябва да се натисне много силно, надолу, плътно и да се освободи капачката. Ето къде. Тук е отска за батериите. Поставяте батериите в правилния поляритет и обратно затваряте капачката. Тук има две зъбчета, които трябва да влезнат. Натискаме и сме готови. Дистанционното е готово за работа. Как да си го поръчате? Много лесен начин. Отиваме в сайта distancionno.com и слизаме в категорията Skyward. Ето къде е. Слизаме надолу. Ето го нашето дистанционно RML 1670. Чукаме върху него и е тук поставяме вашия телефон. След като се сложи телефона правилно изписан, натискате поръчай продукта и ние по най-бърз начин се свързваме с вас, за да уточним подробности по доставката. Това е.